Здравейте хора и добре дошли в 6-ти епизод от поредицата Подготовка за бала. В този епизод, както сте видели от заглавието, ще си говорим за чийт дните, ще си поговорим за това дали са вредни или полезни, как може да хапвате вредна храна и да сваляте килограми в същото време и други интересни неща, така че ви съветвам да останете до края на видеото. Готови са закуската, а това са калориите и макросите към тях. Нека първо дадем определение на понятието cheat day. Cheat day представлява ден, в който правим едно или няколко хранения, в които приемаме така наречените вредни, мръсни или нездравословни храни. Такива храни са, например, храните в заведенията за бързо хранене, като Макдоналдс, KFC и всякакви силно преработени храни, храни богати на трансмазнини, като чипсове и различни видове сладки. Тези храни са главно богати на мазнини и въглехидрати и бедни на микронутриенти, т.е. бедни на витамини и минерали. Всеки, който се храни в калориен дефицит и се лишава от определени храни за дълъг период от време, в даден момент ще изпита желание за вредна или нездравословна храна. Обикновено повечето хора приемат cheat day-а като ден, в който не следят нито количеството, нито храната, която приемат. Един вид смятат, че могат да ядат колкото си искат и от каквото си поискат през този ден. Голяма част от хората, като започнат диета, решават, че 6 дни в седмицата ще се хранят здравословно и нискокалорично и ще си заслужат един ден в седмицата, през който могат да си угодят и да се отпуснат, т.е. 6 дни ще спазват даден режим и след това един ден ще направят cheat day. Има ли смисъл да се прави и оптимално ли? Отговорът е по-скоро не. Първата причина е, че няма физиологични ползи от него. И също така, че идея може да бъде причината вие да нямате резултати по време на диета. Сега ще ви дам и пример за това. Представете си, че една жена, която тежи 60 кг, поддържа тези килограми на около 2100 калории. Тя иска да свали килограми и започва да яде по 1800 калории и по този начин създава калориен дефицит от 300 калории на ден, което за 6 дни прави 1800 калории дефицит за цялата седмица. И на седмия ден тя решава да се награди с cheat day без да смята калории и да се отпусне. Следователно, тя си поръчва голям бургер с картофки и шоколадов шейк, донати, чипс, пица или други доста висококалорични храни и в този ден съвсем лесно може да изяде едни 3000, че даже 4000 калории и по този начин да нулира дефицита, който е създала до сега за седмицата и да се върне в изходна позиция, че дори и по-лоша позиция. Имайте предвид, че непреработените храни, като например различните видове меса, плодове, зеленчуци и така нататък, имат по-висок термичен ефект, докато на преработената храна термичният ефект е по-нисък, което означава, че тялото ви ще използва повече време и енергия, за да разгради и усвои непреработените храни. Това е така, защото при непреработените храни ние трябва да използваме повече енергия, за да преработим цялата храна, а при вече преработените храни част от този процес е направен вместо нас. Тоест, ако се храните с здравословна, непреработена или малко преработена храна, ще изразходвате повече калории за нейното усвояване и ще сте по-сити, отколкото ако едете нездравословна храна. Следователно, ще имаме по-лоши последствия, когато преяждаме с мръсна храна. Затова, според мен, избягвайте да правите cheat дни, защото смисъл от тях в повечето случаи няма. За сметка на това, refeed дните или зареждащите дни са контролирани дни, в които ядем повече калории, обикновено толкова на колкото сме поддържали килограми, като за целта вдигаме само въглехидратите, а протеина и мазнините остават същите или в някои случаи дори се намалят. Как ще ни помогне това? Един рефийт ще повиши нивата на хормона лептин, това е хормона отговорен за чувството на ситост и той намалява докато сме дълго време в калориен дефицит.
Този хормон е важно да бъде във високи нива, защото когато неговите нива се понижат, той изпраща сигнали до мозъка, че енергийните резерви намалят и предизвиква сигнали за увеличаване на приема на храна. Това прави придържането към калорийния дефицит по-трудно. Също така, един рефи ден ще повиши гликогена в мускулите и също ще ви помогне психологически. Та кога да правим рефиит? Най-доброто време за рефиит е когато сте били в калориен дефицит дълго време и започвате да се чувствате отпаднали, когато тренировките ви не са добри, силата на упражненията ви пада бързо. В тези случаи е доста добра идея да започнете да правите един зареждащ ден в седмицата, а понякога може и повече от един. Тези зареждащи дни ще ви помогнат както психологически, така и ще подобрят представянето ви в фитнесът и потенциално ще имате по-добри резултати. Също така, ако имате застой в теглото, може да включите рефит ден, така метаболизма ви ще се ускори или забърза временно поради повечето храна и ще увеличите хормона лептин. Друг момент, в който може да приложите рефит ден е ако сваляте килограми твърде бързо. Ако да кажем през първите 4 седмици вие сте сваляли по 0,5 до 1 кг на седмица и изведнъж на 5-та седмица свалите 2 или 3 кг, то в този случай може също да вкарате един зареждащ ден. Най-добре е тези зареждащи дни да се правят в деня, в който тренираме най-изоставащата ни мускулна група или един ден преди това. Ако тренирате сутрин, то по-добре направете рефида предния ден, а ако тренирате след обед или вечер, го направете в същия ден. Може да включите рефит дните още в началото на вашето сваляне или малко по-късно, когато вече свалите някой друг килограм и намалите вашите подкожни мазнини. Аз лично до сега през цялото ми сваляне не съм правила зареждащ ден, защото не съм усещала, че имам нужда от него. И смятам да го включа по-нататък, ако реша да свалям още килограми, тъй като смятам, че ще ми помогне значително. Важно е да знаете, че рефит дните ще забавят малко свалянето, тъй като ще изяждате малко повече калории, но в дългосрочен план определено ще ви помогнат по-лесно да се придържате към дефицита и съответно да свалите килограми по-дълго време. Така че имайте това в предвид. Друга добра идея и нещо, което аз правя, е да приемате повече калории в дните, в които имате тренировка, и по-малко калории в дните, в които нямате тренировка. По този начин потенциално може да имате по-добри тренировки. И нещо друго, което се сещам, е не разделяйте храните на добри и лоши. Защото по този начин по някое време през седмицата, да кажем, че ще ви се прияде нещо, което определяте като лоша храна, като например една шоколадова вафла. Ако това се случи, повечето хора си казват: еми вече си провалих диетата, така че все тая. И след тези 100 калории от вафлата, те ще изядат цял пакет от някакви сладки, които ще имат сигурно почти 2000 калории. И не само това, по този начин ще започнете да ядете все повече вредна храна, като ще смятате, че вече сте провалили диетата си. Всъщност, след като са изяли една вафла, нищо не се е променило по отношение на диетата. Просто дефицита е намалял с 100 калории. Но тъй като решавате, че сте си провалили диетата от една вафличка, след това изяждате едни допълнителни 2000 калории от лоша храна и тогава вече дефицита наистина изчезва. Затова, ако се случи нещо такова, просто си кажете: добре, сега изядох една вафла, която имаше 100 калории, но всичко е наред. Сега мога просто да изям 100 калории по-малко от другата храна, която ми остава за деня, или просто днес да изям 100 калории отгоре, така или иначе нищо няма да стане. Така че, като разделяте храните на добри и лоши, вие създавате сигнал, който води до верижна реакция от преяждане. От друга страна, ако просто гледате на храните като храна, която съдържа калории и макронутриенти, е по-вероятно да избегнете тази верижна реакция, водеща до преяждане. Като заключение, избягвайте да правите стандартните чии дни, в които ядете като за последно. Ако желаете да вкарате мръсна храна във вашите калории, то го планирайте. Например, ако искате да излезете с приятели и знаете, че вечерта ще бъдете на ресторант, то планирайте го. За целта през деня яжте храни богати на протеин и фибри и после вечерта спокойно си излезете на ресторант с приятели и си хъпнете нещо по-вредно, ако ви се хапва. Просто когато ядете нездравословна или вредна храна, най-важното нещо е да прецените дали количеството, което изяждате от нея, няма да попречи на целия процес на сваляне на килограми. Също така, ако един ден надвишите калориите си, това не означава, че сте се провалили завинаги. Просто, ако да кажем днес сте надвишили калориите си с 400, то това, което трябва да направите, е просто на следващия ден да ядете 400 калории по-малко или следващите 2 дни да ядете по 200 калории по-малко за деня.
какво важи с седмичните ви калории, не го забравяйте. Разбира се, може и по-често да хапвате мръсна храна в малки количества, просто гледайте да си я вкарвате в калориите. Имайте предвид все пак, че мръсната храна не е богата най-вече на микронутриенти, т.е. витамини и минерали, и също така не е обемиста, т.е. няма да ви засища и в дългосрочен план няма да имате здравословна връзка с храната и трудно бихте се придържали към диетата си. Стремете се 80% от храната, която изяждате на ден, да бъде здравословна, непреработена храна и 20%, максимум 20% да бъде по-нездравословна или вредна храна. Опитвайте се да спазвате това правило 80 на 20. Тук на помощ ни идва гъвкавата диета. Повече за гъвкавата диета и как да смятате калории и макронутриенти може да видите в клиповете, които ще оставя долу в описанието. В тях има подробна информация за всичко, както и практическа. Доверете ми се, изгледайте клиповете, след това приложете наученото от тях и ще постигнете резултатите, които искате толкова много време. Също така много хора ми пишат съобщения, коментари, как така от време на време ям не толкова здравословна храна и свалям килограми. Ако и вие искате да разберете как го правя, определено изгледайте видеята долу в описанието, тъй като сега няма как да ви обясня всичко, защото този клип ще стане 2 часа. Вече съм си вкъщи и преди да си направя захапване, искам набързо да ви споделя за една кампания, която тече в момента и продължава до 31 май. Кампанията е на марката Libres. Момичета, почти съм сигурна, че всяка една от вас е чувала за тази марка. Аз лично използвам тази марка превръзки. Ето тук имам някои от продуктите им, ако не сте ги виждали как изглеждат. Ето така изглеждат. Кампанията се казва Мечтай смело всеки ден и ако се включите, имате шанс всеки ден да спечелите ето такава тениска с мотивиращ цитат на моята пиша I dream big darling, като може да спечелите и с други цитати. Тук имам друга, тази. И нещо още по-готино е, че освен, че всеки ден може да спечелите такава тениска, имате шанс и всяка седмица да спечелите, нали, всяка седмица до края на май месец да спечелите ваучер на стойност 300 лева. Всичко, което трябва да направите, за да се включите, е просто да си закупите които и да е два продукта на марката Libres и да регистрирате кода от касовата бележка в сайта www.mechtaysmelo.bg. Аз ще оставя линк долу в описанието към този сайт, където ще може да влезете и да научите и малко повече за тази кампания. Преди да се направя цялото хапване, нямам търпение да пробвам двата нови продукта на Jim Beam. Ето тези са. Това са шоколади. Този е черен, а този е бял. Баща ми преди малко си да взема пратката. Аз нямам търпение да пробвам черния шоколад. Разумим вече го беше опитал и каза, че е много вкусен. Така изглежда. Да видим. Nice. Сега ще ви покажа нещата, които ще си направя за хапване. Продуктите, които ще използвам, ще бъдат 5 цели яйца, малко краставичка и ще си направя една кашичка с овесени ядки, протеин на прах и вода. Готова съм с след тренировъчното хранене и то изглежда така. И това са калориите и макронутриентите към него. Е, хора. Как сте? Часът в момента е 11:30 и смятам да получа още малко до към 12:30 и след което директно си лягам, защото две не виждам, както се казва. Да, супер изморена съм. Затова ще приключа и този влог до тук. Надявам се видеото да ви е било интересно, най-вече да ви е било полезно. Ако е така, знаете,
Може да дадете палец нагоре, да се абонирате за канал ми, да ме последвате в Instagram, тъй като там съм доста активна. И благодаря ви! Благодаря ви за цялата подкрепа, която ми давате. И просто нямам търпение да мине всичко и да имам повече време да качвам видеа, постове и така нататък. Но и това ще дойде. А сега ви казвам чао и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Лека нощ!